тази победа беше изключително важна с спирането на проучването и добива на газ в генерал Тошево, но сега опасението на хората, включително и от Добрич, че след ратифицирането на СЕТА, на практика това усилие, тази победа на гражданите може да бъде обезмислена, защото през разпоредбите на това търговско споразумение възможностите за добив на газ, за ГМО продукти, изобщо интересите на транснационалните компании ще бъдат изведени на преден план за сметка на екологията, са притесненията, за сметка на правата на потребителите, правата на българските граждани. Ние днес правим протест против ратификацията на СЕТА, защото това споразумение, то е търговско-икономическо, всеобхватно търговско-икономическо споразумение, и то ще даде възможност на всички корпорации, които са, имат офиси в Канада, да дойдат и да искат да работят по нашите земи. Това може да стане, както и Мая каза, в областта на ГМО, в областта на трудовоправните отношения. Никой не е застрахован. В областта на здравните отношения, на обществените отношения, те се интересуват от всичко. Но за нас най-страшно е именно опазването на водата, защото всички онези въглища, пясъчници, шистови скали, откъдето искат да вадят газ, различните корпорации, които имат интерес, се намират под водата. До сега не е създаден безопасен метод за вадене на газ от това и едва ли ще се създаде, като може би метода само ще се преименува и така нататък, но ще тръгне в посока замърсяване на водата ни. И тук искам да кажа на всички. Видяхме какво стана с водите в изовирите, които се виждат. Виждат се какво стана и там се свършиха. Как ни ще знаем? Ние водим тази битка от години и сме ходили в Русгелком. Нито са надопускали да видим, нито през техните монитори, нито пък има как да видим и разберем какво се случва с водата. Ще разберем ужасните последици чрез огромните заболявания, които те и без това не са малко в момента. Така че по тази причина организираме вече против генералното споразумение, защото ние се опитваме да се опазим от една, от друга щета и накрая идва едно генерално такова споразумение, след което ни прави потърпевши при всички случаи.